Здравейте! Казвам се Илана и това е моят YouTube канал. В това видео реших да ви разкажа малко какво се случва с мен. Да ви кажа, че ще се опитам наистина тук вече да бъда много по-редовна. В такъв момент, в който при мен има доста поръчки, които съм си взела. Няма пиар пратки, просто няколко покупки и реших да го съвместя и това нещо, за да ви ги покажа и тях и да си поговорим за някои от нещата, които съм си взела. Общо взето този период от годината за всички, без значение според мен за по-голямата част от хората, които работят в какви ли не сфери, около черния петък и Коледа и така нататък, адски натоварено, така и при нас. Може би, не знам, най-основно 4-5 години се занимаваме с нашото Creative Studio, което си е един бизнес започнат от абсолютно нулата, без ничия помощ и е изключително трудно и това е всъщност една от причините, поради които, да не кажа основната всъщност причина, аз да нямам време да пускам тук видеа и къде ли не и какво ли не да не успявам да правя, защото това си е нещо, което поглъща много голяма част от нашето време, мисли, концентрация, идеи, вдъхновения, за да може студиото да се развива по най-добрия начин. И се надявам това съдържание, което качвам тук, да ви е ценно, полезно, интересно, както е било и преди време, когато всъщност пусках тук много често и така съм си говорила с много от вас и в лични съобщения, както и в коментарите съм получавала много питания, въпроси, сме си говорили. За мен това е много ценно и ми е адски приятно. И наистина го чувствам като все едно сме едно голямо семейство, приятели, които си говорим за различни теми, споделяме опит, лош, добър в едно, в друго. Нека се залагаме набързо с пратките. Пазарът ми от Зоя е свързан с една доста по-широка тема, която със сигурност ще направя отделно видео специално за това, защото от средата на тази година започнах да се интересувам много повече от темата за токсините в нашето ежедневие, в нашия живот, защото те са абсолютно навсякъде, да афектират нашето здраве, нашата кожа, нашите хормони. Изобщо за сега просто ще ви споделя някои от нещата, които съм си купила. Нищо от това, което показвам тук, не е спонсорирано. Взимам за първи път, не мога да ви кажа дали са добри, биоразградими таблетки с натурални хипоалергенни растителни съставки за изкрящо чисти съдове. На тази марка съм взела също така и препарат за измиване на плодове и зеленчуци и съм много доволна от него, затова реших да пробвам и тези таблетки. В Зоя имаше още няколко вида. Спрямо цена, състав, качество, това ми се видя най-доброто. Отново на тази тема и отново на същата марка, да си призная, мисля, че само този още един душ гел бяха без парфюм. Нещо, което се оказа доста трудно да се намери, тъй като много често зад описанието парфюми се крият много химикали, токсини, които вредят изключително много на нашето здраве. И за това реших да присъединя и това нещо към другите стъпки, които съм направила към редуциране на токсините. Нека така най-общо да го нарека, поне за това видео. Продължаваме в същата тема. Ето тези биоразградими с растителна целулоза гъбки. Ги взимам за втори или трети път. Много ми допадат. Силно ги препоръчвам. Ето така изглеждат. В момента, в който изсъхна, стават много твърди, но само леко да се намокрят и отново стават мекички. Това всъщност мисля, че е кърпа за попиване. Тя дойде като подарък към цялостната поръчка. Нещо отново насочено към това да използваме по-чиста храна. Реших тази година да не търся бои за оцветяване около Коледа, пък и не само, на сладкиши, кексове, торти и така нататък. И да пробвам с сушено червено цвекло. Ето така изглежда. Това мисля, че е 100 грама. 6,75 е 100 грама. Но ще споделя дали има ефект и наистина оцветява и доколко и с какво количество. Освен за цвят, можете просто да си го добавяте към салати и всякакви десерти, печива. Тук трябваше да има един жасминов ориз, който след малко ще видите как го приготвям. За втори или трети път взимам. Той е много по-полезен от белия. Да ви оставя, може би, отдолу една статия на тази тема, която намерих. Аз да си призная, не съм
Много не ме бива в варенето на ориз, не знам защо, но като цяло това ми е слабия момент в готвенето. Но откакто имаме мултикукър, много добре се справям вече, така че и този го правя на мултикукъра, но след малко ще видите как го правя. Тук съм взела насипно келтска сол. Още нещо, което обаче дойде от Дани. Аз като цяло не обичам сол, добавям сол по навик и заради Дани, но той беше направил един ресърч за солта, която е най-полезна и достъпна на нашия пазар. И всъщност стигнахме до извода, че това е келтската сол. Ще оставя инфо и за нея. Зелен чай взех го отново най-вече заради Дани, но и аз би го пила. Като цяло се опитваме да намалим и кофеина, тема на друго видео, но ще оставя линк отдолу към един блогпост, който написах, мисля, че тази година беше в началото, на тема матча, защото като цяло кофеина има време и място за него в моето ежедневие, но освен това се опитвам и като цяло да го намаля и затова го замествам с чай или с матча. С матча лате най-вече, за да има наистина малко повече усещането за кафе. Овесена сметана. Веган овесена сметана. Мисля, че съм я ползвала и преди. Между другото, напоследък често правя с веган сметана в много малко мазнина и тоги. Такава ползвам за пържене. Пилешко с малко чесън, малко хранителна мая и лимон. И ето тази сметанка и става чудесно. Това дойде като бонус, като подарък. Това са 4 вида мака. За маката в по-голям детайл ще си говорим в друго видео, но я взех, честно казано, най-вече според това, което съм чела, помага много за хормоните, оризови кори, които също бяха подарък от кафяв ориз. И последно ето тези две неща, които са на тема лице. Няма как, знам от днес за утре да променя всичко и не трябва, но се опитвам с малки стъпки да видя кое как ще се отрази на мен, на кожата ми. Взех ето това масло от шипки за пигментни петна, което буквално в снощи отворих и се намазах с него. Има доста силен аромат. Ще го тествам известно време, ще ви кажа дали има ефект върху пигментни петна. Аз имах акне, с което се боря и до ден днешен, но е в пъти по-добре и реших вместо да взимам нещо по-силно, просто да пробвам с ето това нещо, преди да видим какво друго мога да предприема. И ето този крем, като консистенция много ми напомня на крем здраве, наистина. Е с невена лавандула и цинков оксид за възпаление по кожата. Много е симпатяшка. Онзи ден си я взех от Пепко, така че би трябвало все още да ги има. Продължавам на същата тема с препарати и тъна. Споделям набързо и за поръчката от DM. За първи път ги видях в сайта им с 99,1% вода за пухчовците, които когато излязат навън, влязат вътре. Положението е само за мокри кърпички. Ultra Sensitive, такъв омекотител взех даже. Спонтанно реших да взема направо 2. Не знам как ще свикна с това да ползвам омекотител, който е без аромат, признавам си. Не мисля, че на 100% ще успея да заменя. Ще видим какво ще стане. Просто това е в момента най-доброто, което успях да намеря при бързия ми ресърч. Прямо цена, качество и най-вече наистина да е без аромат. Оказа се доста трудно. Без съдържание на парфюми, отцветители, консерванти. Този е за цветно пране. Да, за цветно пране. Показвам ви го как изглежда. Не успях да намеря или поне, не знам, може би в физическия магазин да има, но онлайн не успях да намеря течен перилен препарат за бяло пране, който да е отново максимално изчистен и без аромат. Взех ето този за бяло. Още нещо, без което не оставам. Ето това нещо. Този препарат, вижте, той е с четчица. Хайде. Не знам коя опаковка е, но даже съм го давала и на майка ми, а тя е гуру за всякакви такива неща, за почистване, за петна, за всичко. Обаче аз я надминах ето с този. Вече не си спомням какво, не успяваше да си го изчисти и с това нещо го изчистих. Наистина, каквото съм опитала до сега да чистя с него, се е махало. Мазни петна, такива от слънцезащита. Особено белите тениски, жълти линии, жълти петна, истинско чудо, ужас.
Даже имаше един розов бански, бях носила. Бях с един бял сет, нов, и целият беше пуснал самото розово от банския, беше пуснал върху тях. И на мен просто ми прилуша и си казах, край, сега ще го изхвърля. Обаче всъщност го спасих с ето това нещо, а за бели кецове и просто е великолепно. Нещо от сорта, нямам каса в себе си, но 3-4 лева, нещо такова. И стандартни, но с много удобни с връзчици за основното кошче в кухнята, което пълня много често. Турбички, те има котки. Ето тези консерви, според мен са много добро качество и моите пухчовци много ги обичат. Взимам им от тях. Но само когато слушат. Иначе сух храна. Дани, ако беше тук, ще каже, стига лъга хората, постоянно им даваш само да поискат. Ето това е нещо ново, което не съм взимала. Агаве, но с аромат на ванилия. За палачинки, за десерти. Общо взето гледам да намаля използването на захар, като използвам агаве, сироп от форми или захар от форми или самите форми. Нещо много мързеливо. Казвам мързеливо, защото мога да си купя тиква и да си я сваря. И го правя, но ето това пюре е страхотно. И винаги имам по едно-две бурканчета да се намират в моментите, в които нямам тиква вкъщи или просто не ми се занимава да режа и така. И за десерти, за супи и подобни неща си ги ползвам. Пан за молци в храната. Имам 2-3 шкафа, в които държа всякакви ориз, паста и така нататък. И не знам, мисля, че беше миналата зима. По някаква причина се бяха развъдили в единия ориз и беше доста неприятно в шкафа. И тогава винаги си слагам по едно ето такова и в двата шкафа, за да съм сигурна, че няма да стане някакъв гаф. Ето така, те мисля, че са в пакет 2 броя. Да, 2 броя в пакет. И нищо толкова вълнуващо, едни ето такива салфетки, които слагам на скрина и най-често ползвам, когато си слагам грим. Всъщност на тях впръсквам от спрея, който е антибактериален за четки, за грим. Търкам малко и след това си слагам грима. Един пакет с слънчогледови семки. Ползвам ги най-често, когато правя някакви десерти или пък в салатата. Една семпла салата с, примерно, някакво сирене слагам малко краставичка и марулка, балсамико и ето такива ядчици, семчици по-скоро. Следно е ето тази, не знам дали има по всяко време от годината, но сега я има. Силно ви препоръчвам да си я вземете. Аз имам съвсем мъничко останало от миналогодишната, която взех. Смес от подправки с цейлонска канела. Имаме канела, анасон, джинджифил, кориандър, карамфил, кардамон, индийско орехче, бахар. И е супер за всякакви сладкиши, сладки, бисквитки. Само добавяте една около чайна лъжичка някъде и става чудно. Ами стъмних го. Отдавна не съм снимала за YouTube. Явно го правя малко по-бавно. Така, да видим какво си взех от Резърв. Много набързо. Ето тази супер сладурска чанта. Особено по това време от годината е супер практична за коледните подаръци, декорация, да напълня в нея. Ето този супер сладурски свичер. Между другото не е прекалено дебел, т.е. може да се съчетае отгоре с палто и е супер готин цвят. Надписа много ми харесва и всъщност е от много добра материя. И третото нещо, което взех, само да кажа за цените, ако ви интересува, 20 лева е чантата и 50 лева е свичер. И едни обици взех. Така. Велур е това по средата и отстрани е златисто. Много са красиви. Така може би на бялото по-добре ще се види. И докато сме на тази тема, първа покупка черния петък и може би имам нужда от помощ. Не мога да реша. Взех ги и двата и реших, че в момента, в който дойдат, ще ги видя и ще преценя кой повече ми харесва. Ами не се случи точно така, защото сега и двата ми харесват и не знам кой повече ми харесва. Черна каишка, златно, правоъгълна форма, много красиво стои. Изабела Форд. А другия е на Фосил. Ето в такава кутийка. Много красива. Ретро. Много обичам. Ето как изглежда. Много е красив. Златен. Стои като гривна. Забравих да споделя от Fashion Days. И ще видим
Дали ще остане с двата или ще върна някой. Последното нещо, което пристигна е месечната ми поръчка от MyProtein, с което искам да ви кажа, че предстоят невероятни намаления. Така че в сторитата ми в Instagram, кога стартират големите намаления. Сега много набързо ви споделям какво си взех този път. Добавки, магнезии и цинк. Нещо, което по принцип до сега пиех на капсули. Колаген, но реших да си разнообразя живота с тези гъмис отново. L-карнитин, който взех за Дани обаче. Един огромен пакет с ще да кажа с обесени ядки. Рецепти с обесени ядки в блога ми има много. Дори ако не забравя, ще ви сложа отдолу линк към някоя от любимите ми. Когато пътуваме, всичките протеини и тъна трябва да си ги носим в някакви шишенца, бурканчета и така нататък. И си взехме ни ето такива контейнерчета за тази цел. За добавките една ето такава супер практична. Вижте колко е готина. Това и в чантата, в сака, в куфара, навсякъде може да си я прибереш. Ето така се заключва, за да не се разлеят. И има 5 отделения. Какво да ви кажа? Ако с увесените ядки имам 1 милион рецепти, тук са 2 милиона рецептите. Наистина, откакто работя с MyProtein, което е всъщност онзи ден стигнахме до извода, че са около 7 години, аз не съм оставала без фъстъчено масло. Най-доброто. И си го хапвам на филийки, върху ябълка, върху бананче и си го правя в огромен процент от десертите. Винаги слагам фъстъчено масло. Луда фенка. Ами това е, хаоса около мен е абсолютно пълен. Направих един доста стандартен пазар с неща, които седмично си взимаме, особено в седмици, в които трябва да готвя някакви неща на бързичко. Даже докато си говорим, в момента се прави един ориз с гъбите, които взех вчера. Просто за да има за няколко дни хапване, защото нямам време за мил преп и така нататък. И съм се фокусирала върху някакви бързички неща, които мога да приготвям, за да има какво да ядем в това доста натоварено време от годината. Така че сега ще ви покажа какво взех вчера от Lidl. Взела съм плодове, банани, ябълки, няколко кивита, от зеленчуци за салата, краставички, тримарулки, които най-често ги комбинирам с бората, салатката, която често приготвям към меса. Плъшко бонфиле съм взела. Ще оставя линк отдолу в описанието за една рецепта, която наскоро направих. Съвсем случайно си измислих. Но става много крехко, много сочно и за половин час в ейрфрайера. Също пилешко Росо е марката, която избирам в моментите, в които нямам време да обикалям по месарници и да търся нещо по-качествено от това, което се предлага на пазара, но съм много доволна. Също така съм взела и 2 парчета свинско месо. И съм взела ето такова парче сьомга, т.е. това мисля, че е сьомгова пастърва. И общо взето това са месата, които съм взела за гарнитурка, или ще направя салата, или броколи, или карфиол съм взела също. Едно кисело мляко съм си взела козе за мен, аз ям такова. Или си взимам понякога кокосово, но като цяло гледам да ям млечни продукти изцяло от козе мляко. Това мляко е за кафето на Дани, за сутрешното му. Ето това мляко набор чвор си взимам. Мисля, че съм го намирала за момента само в Kaufland, но е в стъклена бутилка, което също ми направи огромно впечатление. В момента съм спряла бадемови, овесени млека и така нататък. Ако ми се консумира мляко, използвам само козе сирене. Козето сирене си го взимам от една ферма, която е наблизо, и козя извара. Това козе мляко. И така, друго, което съм взела, лимони, просто да се намират. Едно малко хлебче, защото като цяло се опитваме да намалим въглехидратите. Аз съм огромен фен на тестено, на хляб, така че ми е много трудно и съм взела само едно малко хлебче. Казах без полуфабрикати, но дълъг седмицата на Lidl ми действа
много лошо на здравословния начин на живот и всичко свързано с него. Взех ето това суфле с шамфастък, разкошно е, за моментите, в които просто ти се хапва нещо сладко, а нямаш възможност и сили и време да си направиш нещо домашно. За сандвичи съм взела ето това прошуто или всъщност традиционна испанска сурова шунка. Това също си го правим на питки, такива от Lidl отново, с марулка, малко крема сирене, ето такава сьомга, яйца, бъркани с малко коза сирене ми е любимата закуска напоследък. Като си говорим за Делукс седмица, ето тази страхотна горчица, майонеза с трюфел. Ако обичате трюфел, бягайте към Lidl, много жестока е просто тази майонеза. Моркови за всичко, по всяко време. Ето такъв честен напрак, тъй като навлизаме в коледния сезон и няма как да не взема и нещо за печива и някой друг десерт. Беше ми свършило брашното, това е съвсем стандартно брашно и кафява захар. И нещо, което задължително трябва да си купите от Делукс седмицата. Само да кажа, че не съм рекламно лице, изобщо на Lidl бих искала, но не съм. Ето това от Делукс седмицата. Ето така, показвам ви го, не знам точно как се чете. Има го в два варианта. Едното го купих за нашите, да си хапнат и да го тестват и те. И ето това си го взех за нас, да има така да се намира. Много е вкусно. Няма дълго време да се намира в момента, в който го отворим. Много силно ви го препоръчвам. И мисля, че общо взето това е пазара. И действам с каквото мога и най-важното с нещо бързо. В случая за обяд правя ориз жасминов, който наскоро започнах да взимам от Зоя и адски много ми пада като вкус. С 2-3 моркова, 500 грама гъби кладница. Слагам и зеленчуков бульон, който също купувам от Зоя, максимално изчистен. Ето така изглеждат гъбите кладница. За запържване в тиган, както и в мултикукъра, основно ползвам ги. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако имате някакви питания, свързани с нещо от това видео или каквото и да било друго, пишете ми в коментарите. Аз се старам максимално бързо да ви отговарям. Благодаря отново и до следващото видео.